قريت القرآن اسمه مصطفى متبجل عاصم بابي عاصم نيكي عاصم جوجو ماسك شو ميرما تشكو مزنشكي хора, моля ви, не танцувайте толкова много, защото се чува гадно. Да. Аз то не се чувам. Никой не знае. Ама... Окей. Окей, аре. Просто да мога се чувам и в кръв и когато... Дано, дано. Дано, дано, дано. Танцувайте най-безшумния си танц. Ма вие сега чувате ли ма? Да. Сега. Добре хора. Ами аз съм си сам в лобито. Не сам в лобито, сам на лодинг скрина и това е Солши. Хора, но... Ще, да знаете, че всеки ще ме чува да пак ти сме, на пак ти сме. Фак. Ами, да. Прай се. Вече се оправи. Да. Ами... Всеки ще качи отделно видео и така. Фак? О, елате. Фак! Трябва да чуем. Така, по-добре ли се чувам? Окей? Окей, искате да чутят? Ми, аз съм отбелязал вече, чутят. Сега по-добре ли му чуете? Да. А сега? Така също си добъга. Добре. Ох, че, ами, хора. Аре, се тягаме. Ай. Тяга би само... Само Боби от нас му бигае. Тихо видео. Не говоря на толкова много. Само за важни неща. Къде катаме? Такъм. Ако не... Ако искате, аз и Ники може да снимаме на други игри и Гого. Може да ние с Ники някой път да заставяме епизод на Save the World, ако желаете. Да, но и другото да беше ми купуват. Много скоро ще ми взимат GTA 5, много скоро, съвсем много скоро. След около 2 седмици. А, този лак. Ники убили някой на грозен. Кой налива? Аз. А, факт, той ми се изпъзна. Има човек. Малки на тъгно. Хора, както виждате, падат тук, става пълен купон. Аз, извинявайте, ако е малко шумно. Ама. Аз ще се скъпявам. Аз го виждам. Вече го няма. Дай, можеш. Бакал, някой да ме дигне. Вече не го виждаме. Искам да му гържи. Така е, това ми помага. Един шилд за всеки. Ей, сега ще дам на Никито оръжие. А, опа. Гого, ей, тук е мини шилда. А, някой му заклещи. Добре. Хора, ако чувате то бък, смисъл с това, дайте някой кара ТВ. Извинете. Той има сик шутър. Опа, кой си бием? Боби. Боби, чето. А, фак. Няма го. Ала, ало, ни е лагна. Ей, аз искам че да взема. Искам тактика. Някой иска ли пъмп? Някой иска ли пъмп? Аз хора, ако искат да мога да качвам на други игри. Ники. Айде, аз мога да качвам на Assassin's Creed. Ники може да качва на Лоно, че го лоча. Аз мога и на FIFA да качвам. А, да го може и на GTA. Не го го, Ники може да качва на GTA. Да, ние ще правим GTA 5. Видя как ме купат. Елиминейтнах някакъв. А. Той там отгоре на полината. Да, там Оно Гога дед беше убил. Аз така бяха хомо взема лута. Е, той си е мой, бе. То нямаше нищо, имаше само един бък, за да пълна тук долу. Окей. Поне зелен бърст. Аз си качвам на хората по тръмпа. Обладяхме тилтед хора.
като сте с нас имаме късмет. Надей губога много. Като сте с нас имаме късмет. Качвай се към Боби. А, ще идва за мене. Ето. Окей. Ето. Всички вади помпи. Някой идва. Чакай. Някой оцеля някой късмет. Никой. Ай, не скачваш. Как някой ме решиш да е въздуха? Аз тук е факт много се съм. Да, е шестъчка. Луки? Да. Е, аз два бандажа. Два-два? Що няма никой, не чутят ли увадяхте? Чайте. Мога два. Окей, този лак. Аз ще си взема такава. Увадяхте. Абе, не чутят ли увадяхте? Да, виж къде е бъдето. А? Аз сега нямам думи. Но учет не стана лош. Дай да открия борт. Фак, излъкни се. Я не видя докато той... Бо! Някой дава бербариза. Единия нокът. Ето, на малко. Нищо. Бързо дигат се. Дай да ми дам. Бързо ръшкай. Ей, там долу са. Те се вдигнаха. Нищо, тая игра се получи много добре. Нищо. 7 кг. Момчета, този клип, мислите ли си, че става много добър? Аз съм лох и мога да имам. Да. И аз ще намаля. Ами не знам, така начувате и... Окей. И сега е мой друг. Аз трябва да си допомля. Вижте ми ви баксите. Това? Какво ще да правя? Да, хайдих съм. Ще го намаля така, окей. Ами, редкайте и ще се мре яко. Ах, колко съм тъй. Редкайте и да се мре яко. Аре, последно игра за този клип. Що? Ще не. Може да го направя, аз ще го направя клип по половин час. Не. Да след малко, ще качим и още един на Food Fight, може би. Ники, дай реди. Аз пък утре ще кача на Assassin's. Ники, дай реди. Дай реди, Никито. Тук съм. И ям вафъл хеви. Ще му напълни с хепи. Добре, аз се сега ще гледа да вземете. Мъгвам. Този клип става... Сега вървим добро на добре. Просто... Мъдка. Значи хора, пак ще играме джойстик, защото ми пише Input Blocket. И... Играта ми е мега намалената и... Просто... Не, това ще...
23 ще ги пара. Къде скачваме? Не знам, аз това ще вече играт. Не, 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 не. Чуто така? Да. Колко? После може да качим плейграунд и беше преценил какво това са най-добър. Боби. А, да. Кто се знае? Ние се го знаем. Верана, ако не е най-добър, втория най-добър, айде са. Ние с Ники сме наравно, ама. Да, колко долу. Ма да знаеш, не тръпа. Не тръпа, е долу на тръпа. Долу на тръпа. В този живот няма никой силен. Винаги ще се намага човек, който е по-слаб от другия. Къде видя тази реч? Е, значи обач? Фу, не, то хакер, то хакер, то хакер. То хакер. Бързо бе, момчета. Момчета, мога? Аз убих един. Имам килче. Вау! Еми, това ще е последната игра, хора. Ако ви е харесало, дайте лайк, абонирайте се. И... Чао. До сега дошли.